Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. На 19 април лидерът на Атака Волен Сидеров отпразнува своя 64-ти рожден ден. По този повод той получи пожелания от десетки хора на изкуството, спорта и културата. Вижте част от тях. Жив и здрав да е, най-вече уверен и да продължава по същия дух. Пожелавам на Волен честит рожден ден в този хубав светъл ден. Христос воскресе. От сърце му желая да е жив и здрав той и неговото семейство. И нека Бог му дава сили да продължи по своя път тук на земята. Смело и почтено, с чест и достоинство, така както той го може, като истински християнин българин. Здравейте, вижте каква е интересна синхронност. Тъкмо ви звъните от телевизия Алфа за господин Сидеров и ме събудихте. Така че на първо място господин Сидеров е будител. За мен той е човек, който е сравним с рок-н-рол и пънка в музиката. Макар че той обича и други стилове музика, за мен Волен Сидеров ще остане и ще пребъде като дарител, и то много така в сянка, защото съм свидетел на колко хора е помогнал. Говоря в областта на литература, музика и въобще в изкуство. Това е. И то съм сънен в момента, ви отговарям. Искам да му пожелая здраве, това е задължително. Желая му щастието от неговото семейство да искри все по-силно и по-силно. Благодарен съм за трибуната, която ми е давала телевизия Алфа и въобще разговорите от него, книгите, от които съм научил много. И благодаря, че ме събуди пак. Да му пожелая успех, да му да бъде такъв какъвто е и да не се променя. С Волен се познавам. Боже, просто ми е неприлично да кажа от кой. Някъде 80-те години на миналия век. Тогава гравитираше около едни интелектуални десетински кръгове. И ми направи впечатление с това, че е изключително начетен и еродиран. По много широк кръг от философски обществени теми. Просто много четящ и много знаещ. И въпреки, че диалогичен, много умееш да изслушва и да възприема. Това е първото ми впечатление от него. И колкото през годините назад лични контакти съм имал, той като че ли не се промени в това отношение. Разбира се, личните ми впечатления са различни от това, което понякога гледам по телевизията, но то е обяснимо за публична личност, каквато е в момента. Повод на рождения ден мога да му пожелая здраве на него, на семейството му и на близките и на съмишлениците. Както и да поддържа тази линия на неуморим социален контакт с настроенията, доминиращите настроения на избирателите и на хората, които се смятат за потърпевши от развитието на нещата в България. Защото в отделни моменти, особено в кризи, той успява да окоръжи, да даде някаква надежда и някакъв стимул за политически действия на големи наши хора. Валене, честит рожден ден. Ние сме един през друг. Аз съм с два дни след тебе, което ни прави близки, не само заради рождените дати, обаче ние с теб еднакво обичаме литературата, поезията и изобразителното изкуство. Знаеш ли, ти си странен понякога, но ти си истински винаги. Пожелавам ти това да го запазиш, защото някои странности се оказват най-важните неща
в бъдеще. Искам да си много здрав на първо място. Това е най-важното, защото нищо друго не може да се случи, ако не сме здрави. Да е здраво и щастливо детето ти, което да те прави още по-щастливо, и прекрасната ти жена, която винаги да те обича. Искрено приятелски, Морене, честит рожден ден. Не унивай никога. Пожелавам на господин Сидеров да е дълги години жив и здрав и да отстоява националните интереси. Той има така доверието на своите гласоподаватели, оцеля през трудните години на прехода и да има много късмет, здраве и сили. Достойно име в нашата журналистика. Ерудиран политик и коментатор. Гладиатор в вестникарството. Малцина останаха парламентарните тигри у нас като него, който дава сила на думите си и аргументи, на думите и аргументите си. От все сърце му казвам: бъди жив и здрав пред Великден и след Великден, когато ти толкова добре анализираш и радваш хората с своето разбиране за този най-голям празник на човечеството. Днес, 21 април, при спазване на законоустановения тридневен срок от името на господин Волен Сидеров бе внесена жалба срещу мерките за неотклонение при парична гаранция в размер на общо 100 000 лева, определена от органите на досъдебното производство по двете дела срещу Сидеров. Като основание за искането на тяхната отмяна, респективно намаляване на размера, се сочи, че те не отговарят на целите на закона и не са съобразени с семейното положение, професията, финансово-имотното състояние, възрастта и други данни за личността на Сидеров. От днес гражданите, които отиват или се връщат от работа с личен автомобил, ще могат да влизат и излизат в София по всяко време срещу декларация. В нея ще се попълват работното място и телефонът на работодателя. Това гласи нова заповед на министъра на здравеопазването Кирил Ананиев. Припомняме, че София беше затворена до второ нареждане заради масовото напускане от столицата преди празниците. Предишната разпоредба позволяваше на работещите да влязат в столицата в определен времеви прозорец – от 6 до 8 часа сутринта, а връщането от 18 до 20 часа. Рано сутринта във вторник обаче граждани чакаха с часове на КПП-тата на София и много от тях закъсняха за началото на работния ден. Опашките на входовете на столицата бяха километрични и към 10 часа те все още не се бяха изтеглили. Националният статистически институт започва пробно преброяване на населението. За целта се открива и специален кол-център, където гражданите от цялата страна ще могат да задават своите въпроси по преброителната карта. От 20 април хората от цялата страна ще могат да се преброяват пробно по електронен път. Тестването на системата от възможно най-голям брой потребители ще помогне на НСИ за провеждането на същинско преброяване през месец януари 2021 година. Пробното преброяване ще продължи 10 дни до 30 април, като всеки ще може да се регистрира на електронния адрес. Регистрацията се извършва с ЕГН, номер и дата на издаване на валиден български документ за самоличност. Същевременно експерти ще отговарят на въпросите на граждани и на специално разкрит за целта телефон 02-907-84-30. Телефонната линия ще работи от 8 до 20 часа всеки ден, включително в празнични и почивни дни. Знаете ли колко пъти Китай е воювал от 1979 година до сега? Николко. А ние сме постоянно във война, казва бившият американски президент Джимми Картер, цитиран от Newsweek. Той допълва, че Съединените щати са се радвали едва на 16 години мирен живот в своята 242 годишна история, което превръща страната в най-военнолюбивата нация в историята на света. Бившият американски президент Джимми Картер сподели пред църковното си паство, че е говорил по телефона с президента Доналд Тръмп относно Китай. Според Картер, Тръмп е бил притеснен, че Пекин изпреварва своите глобални съперници. Според Ема Хърт, репортер на Националното обществено радио в Атланта, Картер е разказал за разговора си с настоящия президент по време на редовното съботно събиране в Баптистката църква близо до дома му в Плейнс, Джорджия. 94-годишният Картер споделя, че Доналд Тръмп е бил притеснен, защото Китай вече изпреварвал Съединените американски щати и допълнил,
че президентът е прав. Картер споделил пред събралите се, че Доналд Тръмп е обезпокоен от нарастващата икономическа сила на Китай. Картер, който нормализира дипломатическите отношения между Вашингтон и Пекин през 1979 година, смята, че китайският главомолен напредък е обоснован от разумни инвестиции и траен мир. Знаете ли колко пъти Китай е воювал от 79-та до сега? Николко. А ние сме постоянно във война, казва Джимми Картер. Той допълва, че Съединените американски щати са се радвали едва на 16 години мирен живот в своята 242 годишна история, което превръща страната в най-войнолюбивата нация в историята на света. И това се дължи на факта, че Америка е склонна да налага на други държави своите принципи, допълва Картер. Междувременно, преимуществата на живота в Китай без война са просто очевидни. Докато в Китай има близо 30 000 км скоростна железница, Съединените американски щати са похарчили около 3 трилиона долара само за въоръжаване. Китай не е похарчил нито цента за война. Затова те са пред нас в почти всяко едно отношение. Мисля, че ако бяхме вложили тези 3 трилиона в инфраструктура, щяха да ни се върнат поне 2. Щяхме да имаме високоскоростна железница, щяхме да ползваме мостове, които да не се срутват, и добре поддържани пътища. Образователната ни система щеше да е толкова добра, колкото тази на Южна Корея или Хонг-Конг, казва още Картер и завършва. Не сравнявам нашата страна с Китай в отрицателен контекст. Отбелязах всички тези неща, само защото проведох телефонен разговор по темата миналата вечер. Администрацията на Доналд Тръмп продължава да е заложник на скъпата търговска война с Китай. Макар че финансовият министър Стив Манучин съобщи преди няколко дни, че се приближават към финалното разрешение на темите. Руски пилоти са пресрещнали самолет на военноморските сили на Съединените щати, жалват се от 6-я флот на военноморските сили на САЩ. Американците са летели в близост до сирийското крайбрежие с разузнавателен самолет P-8A. Те са били съпроводени от руски Су-35. Според изявлението на военноморските сили на Съединените американски щати, първото посрещане се е разглеждало за безопасно и професионално, но второто посрещане е определено за опасно и непрофесионално заради високоскоростна, високомощна маневра на руския самолет, при която двата самолета са се доближили на около 7,5 метра един от друг, като Су-35 е летял точно пред самолета на военноморските сили на Съединените щати. Маневрата на руския самолет изложила американския самолет на турбуленция и на изгорелите му газове, уточняват от американския флот. От руското военно министерство отговориха на американските твърдения във връзка с инцидента, като заявиха, че американският самолет се е насочил към военновъздушната база Хмеймин в Сирия, където са разположени руски войски, самолети и системи за противовъздушна отбрана С-400. След като се приближи до самолета, пилота на руския изтребител идентифицира номера на опашката на самолета и статуса му на самолет на Съединените американски щати и започна да го ескортира. Посочиха от руското военно ведомство, като добавиха, че след това самолетът е променил курса, което е позволило на руския самолет да се върне обратно в базата си. Няколко сайта за проследяване на самолетите съобщиха, че инцидентът в неделя между руските и американските самолети е станал в близост до сирийското крайбрежие. Руското посолство в САЩ изяснява каква е ролята на американска компания при свалянето на паметника на съветския маршал Иван Конев в Прага. Посланникът на Русия в Съединените щати Анатолий Антонов смята, че при демонтирането на мемориала може да е замесена фирмата Skyner Partner Box. Руските дипломати са се обърнали към офиса на фирмата за разясняване, но така и не са получили отговор. По думите на Антонов, Squier Patton Box би могла да има непосредствено участие в кампанията за унищожаване на паметника. Помощникът на президентът на Руската федерация, председател на Руската военно-историческа общност Владимир Медински, е предал на Следствения комитет на Русия списък с лицата, които са причастни към свалянето на паметника. Списъкът с имената е предаден в рамките на разследване по наказателно дело, повдигнато от Следствения комитет по повод свалянето на паметника. Напомняме, че паметника на съветския маршал Иван Конев беше махнат на 3 април в 6-ти район на Прага. В Русия определиха това като акт на вандализъм. Президентът на Чехия Милош Земан нарече глупост демонтирането на архитектурната композиция. Той напомни, че под командването на Конев е освободена от нацистите не само Прага, но и концлагерът Освенцим.
Министърът на отбраната на Русия Сергей Шойгу се обърна към чешкия си колега Любомир Метнар с молба паметникът да бъде предаден на Русия. Шефът на руското военно ведомство изрази готовност да бъдат заплатени евентуалните разходи за транспортирането на монумента. Външният министър на Русия Сергей Лавров заяви, че действията на чешките власти противоречат на договора между Русия и Чехия, в който са вписани задълженията за запазване на войнските паметници. Това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. От мен и целият екип. Спокойна вечер!